Посвещавам това на децата си. Един от главните проблеми на младите хора и има и възрастни, които все още търсят своите половинки. Значи искам да ви кажа, че докато ги търсите, вие никога няма да ги намерите. Защото ако ги намерите, вие сами ще ги унищожите. Защото самото търсене е неудовлетворение. Вие вътре сте неудовлетворени. Вие сте такива малки хора, не изпитващи любов към себе си. Вие не сте си самодостатъчни. Когато станете самодостатъчни, когато престанете да ги търсите, това ще е изписано на лицето ви. И вие ще станете изключително привлекателни за такива самодостатъчни хора. Защото докато търсите тази жадност в очите ви, на мен аз имам нужда от мъж, жена. Това е, разбирате ли, че вие сте ходещ проблем в момента. И това се усеща от другия човек. Успокойте се. Обърнете внимание на себе си. Станете за себе си самодостатъчни. Защото докато търсите, ще срещате такива хора, неудовлетворени, хора с проблеми и вие ще сте човека, който ще трябва да му реши проблема на този човек. В смисъл, ще насрещате такива хора с неудовлетворени от нещо. Или финансов проблем имат, или сексуален проблем, или просто лекарство от самота се търсят. Аз съм Елена.